Но има ли опасност тези силни валежи в Европа да дойдат и у нас? Гергана Малкоданска е при нас. Гери, слушаме те, това е много важно. Здравейте, причината за бедственото време в Европа е един циклон, който от няколко дни се е настанил над централната част от континента. Доста дълго време той стои все тук. На моменти предизвиква много силни валежи, които всъщност създадоха проблемите във Франция и в Германия. За съжаление, през следващите няколко дни ще продължават валежите. Ние се намираме в неговата югоизточна част. Разбира се, той влияе върху нестабилното време у нас, но има и други фактори. Тоест, отговора на този въпрос е не точно тези валежи ще дойдат при нас, но прогнозата за следващите дни е за дъждове, гръмотевици и градушки. Възможни са и силни, и значителни количества валежи. Още за времето, след малко в прогнозата. Да, но да сме подготвени за тези порой. Благодарим ти.